Така, хора, наместих отново камерката. Значи почна да прибира. Не, няма още.
Хора, купих си дръжки за колелото. Виж какви са яки. О, ес. Теодор е с това. Добре, ще се видим после, след като това стане планина. Окей. Ай, чао. Така хора, това би трябвало да е края на миналото видео, което част 2 на чисти място при скоковете, но за края на видеото реших отново да минем през скоковете и искам да видите мястото как изглежда като цяло. Листа навсякъде, там има дрехи, кошари, тук нещо са писали на дървото. Буквално искам да ви покажа отдалеч как изглежда мястото. Тук са взимали от скока, даже ето ги камъните долу, взимали се от скока, са сипали с скока. Това беше така, в смисъл, това е било така, вече го няма. Този скок се е развалил почти, трябва да бъде оправен. Абсолютно оправен. И сега ще ви покажа как изглежда мястото. Надраскано е навсякъде с някакви маркери по дърветата. И аз се пази само да видим крайната картинка. Има нови бокуци, буквално тонове бокуци, навсякъде виждам шета бокуци, навсякъде, даже там има нещо. Сега ще отидем да ви... Да, май яке, може да е лек. Сега ще отидем да ви покажем. Да ви покажем бокуците, които събрахме преди 3 месеца някъде. Месец и половина бе. Да, месец и половина. Някакви... Айде, не е месец и половина. Месец и половина и декември, повече от 3 са. Така е, всъщност прав си. Да, 3-4 са даже. 3-4 месеца. Ей, това е буклука. Преди 3 месеца събрахме това. Ако махнете това, ако махнете листата, са само бокуци. Да, това са само бокуци. Като даже някой идва тук и е разхвърлял. Буквално ги е разхвърлял. Може и от някой вятър да са, но не вярвам. Не са от вятър. Има дрехи, гнусни. Дрехи буквално са настрани. Буквално настрани бокуци. Бах ти гнусната бе, човек. Кой го прави това? И навсякъде има листа, което е виновна природата. Добре, виж защо има... Буквално този буклук е хвърлен буквално при... Добре, все пак ще ви кажем какво следва да направим. Вижте листата. Така, това лято може би ще махнем този дънер, ще го махнем. Ето тук би трябвало да се среже. И от това, от останалия дънер ще трябва да направим кофе или нещо такова. И такова за бокуци. Ония скок трябва да се донаправи. И да се почисти. Да, ако искаш днеска мога да направим някакви неща, ама няма са много. Искаш да направим нещо? Не, няма какво да правим. Метлата няма... Метлата буквално са ни откраднали. Беше тука и преди около месец си с Иво идвахме, когато беше големия сняг. И тук беше забодена някаква друга метла, сякаш не беше нашата. Ако е била нашата, тъпичко. Тук се опитвам да мина, ама е трудно, защото буквално това се е развали. Доста че зимата изобщо не се грижим, но... Няма какво да се грижим. В смисъл, сега листата ги махаме, вижте има още листа, които тепърва ще падат и клони, и бокуци. Няма листа, вече ама
Не, то всъщност по-скоро има предвид, че няма смисъл. Следващото видео би трябвало да бъде за как карам ски в планината на Маловица. Ще сложа километраж и ще се опитам да направя рекорд за... собствен рекорд за най-бързо каране с ски, защото миналия път беше 94 км в час. Този би трябвало да е 100 малко минимум. Накрая на спускането ще ви покажа Max Speed и такива неща. Това ще бъде за следващото видео, но за сега нямам думи. Нямам думи. Видеото вече 3 минути показваме колко е гнусно всичко. Но всъщност това не сме го показвали на видео, но ето така изглежда пейката, която направихме. Тук направихме нещо като пейка. Изглежда много добре според мен. Старото нещо. Да, изглеждаше ужасно, дори ако Иво може да сложи снимки, така, боклуци буквално са навсякъде. В смисъл, има хора, които са идвали след нас и буквално просто мега мръсно е. В смисъл, така като го видите, дори не може да забележите, обаче наистина е мега мръсно. Кърпички, тук отдолу пак е мега мръсно. Най-мръсно е само защото листата не виждаш колко е мръсно, защото листата ти крият повечето буклука. Да, буквално е така, като разрове сигурно ще открия 5-6 буклука. Клони са падали, буквално ужас. Началото на лятото някъде... Не, някъде март, април ще дойдем да поизчистим. Началото на лятото казах. Кога е това? Май? Не знам. Началото на лятото е 20 май някъде. Края на годината. Ето така изглежда този скок. Той е сякаш... Това не мърда. Това е планина. Той е наистина най-добрият скок, който някога съм Ама виждал. никой не го скача, защото... Трябва отпред. Така е. Ако се засилиш оттам, може би, ама няма на къде да отидеш. Интересно ми е как точно на скока няма никакви... Имам чувство, че нещо го пази този скок. Виж как точно на скока няма никакви листа. Буквално мястото изглежда много зле. Ние правихме нещо, обаче сякаш не е нищо. Така, искам също да ви покажа още нещо. Тук имаме този скок, който, нали, ние го направихме, изглежда горе-долу добре, не е довършен със сигурност. Изглеждаше. Преди да го разрушат едни... Тапаци. Малки рандомчета. Иво, ето тия метлата. Това е доста така от метлата на Иво. Те деца, ако ги видим отново, няма да оцелят. Това малко гадно звучи. Даже тук има още боклуци от онези, които... О, тук отдолу всичко е боклуци, човек. Това е кофата, като обърнахме. Точно. Да, помня. Искам да ви покажа. Взели са нашите неща, които сме снимали, които сме слагали в скока. То скок за нищо не става. В смисъл, просто кал. За нищо не става този скок. И това ще бъде краят на утрото. Надяваме се видеото да ви харесва. Ще довършваме лятото, ще снимаме пак как довършваме и чистим нещата и като цяло всичко. Така, искам да знаете, че се чистим на още места. Няма да е единственото и ако натрупаме абонати чрез тези видеа, бихме се радвали, ако дойдете да ни помогнете. Защото все пак го правим, за да е хубаво на всички, докато въпреки че на някой все пак не му харесва, като гледам. Да, забелязвам как просто те, които са правили този момент скок, са си хвърли всички букуци тук отстрани. Но това е друг въпрос. Някои неща са наше дело, но това е от нас. Чао!